За мен е чест и удоволствие за хора, които са дали със своята дейност, със своето военно-патриотично до сега дела, които са изпълнили, да са пример за нас. Те са пример, който ние трябва да уважаваме и които така имах удоволствието от името на министра на отбраната господин Каракачанов да връча тази грамота и този юбилеен медал за 75 години от края на Втората световна война, както и това е свързано с 80 годишния юбилей, който декември месец господин Събев чества. Много неща си спомням. Първата година бях в Търно, в школата за запасни офицери. Втората година ме назначиха за командир на автотранспортен взвод в артилерийския полк в град Ямбол. Взвода се състоеше от 36 войника и още толкова автомобили. И като ме назначиха, половината от автомобилите се върнаха от селското стопанство, бяха извън строя. И наложи се доста работа, докато ги вкарам в строя. Едновременно с това трябваше да обучавам войниците и да и фактически отговаря за транспорта на полка. Какъв чин имахте? Имах чин на старшина школник. И беше ми много трудно тогава. Колко години ви се събраха в армията? 2 години и половина. Често офицерите от полка ми казва, на времето Сталин не можел да се справи с шофьорите, няма да се справиш и ти. И все пак за година и половина не допуснахме никакво транспортно происшествие. Дисциплината си беше добра. И това бяха по негово време тревожни времена. Решаваш се тъй наречения берлински въпрос по времето на Хрущов. Нали, Германия беше разделена на две части, източна и западна, Гефери и Гедери. Берлин също беше разделен на две части. Проблема беше, че Берлин беше на територията на Гедери и фактически той беше на 250 км навътре в територия. Фактически границата между източен и западен Берлин беше символична. И това създаваше проблеми на съветските ръководители, понеже много от източногерманците емигрираха в Западна Германия. И тогава Хрущов постави условието Берлин да си остане на Източна Германия и границата да бъде затворена. Западните ръководители и Кенеди, тогава президента, не се съгласиха. Хрущов постави условието до 31 декември 1961 година, ако не се приемат неговите условия, Гедере едностранно ще затвори границата и по този начин проблема ще бъде решен. Налага ли ви се често да се връщате в спомените си? Има ли на кого да ги разказвате в къщи? Не ги разказвам много, но често се връщам. От мислите си? Да. И тогава фактически Хрущов постави ултиматум. Двете страни, НАТО и Варшавския договор, почна усилено да се готвят за война. Мен не ми се ще да се връщаме сега толкова назад в самата история, а във вашите лични преживявания по-скоро. Личните ми преживявания бяха такива, че беше ми доста трудно тогава, но това бяха хубави години, понеже бях млад. Тогава артилерийския полк в Ямбол беше спешно превъоръжен. От старите карабини и автомати Студаев докараха новите Калашников и карабини Симонов. Докараха и новите снаряди, които пробиваха всякаква броня, независимо от размера. Просто създаде се една доста напрегната обстановка и тогава артилерийския полк, преди това обаче да ви кажа, че веднъж командира ме срещна в поделението
Изглежда някой ме е наклеветил и каза, слушай какво каза старшина. С тези ръждясали автомобили няма да можеш да излезеш и на 5 км от поделението. Да. А вие излязохте. А аз му казах тогава, те са излизали не само на 5, ами и на 105 км. Той ми каза, не дей много да знаеш, защото при една действителна обстановка ще изправят до стената и ще разстрелят. Да.